Джовен експерт по градинските цветя е невероятен справочник за градинарите, които имат нужда от полезни съвети, докато създават и поддържат своите градини. Отговори на въпроси като как се нарича, кога цъфти, каква височина достига и ще се чувства ли добре в градината ми са отговорени тук. Този справочник ви насочва как да избирате растенията подходящи за вашата градина, а не просто такива, които ви харесват визуално. Това помага да се уверите, че растенията ще процъфтяват във вашият климат и почва книгата ви въвежда в света на градинските цветя, предоставяйки ви информация за дребните алпинейни растения, както и за по-големи растения. Важното е, че те са подходящи за отглеждане на открито през своя сезон на растеж и предлагат обилно цъфтене, което ще ви подари красота за вашата градина. Джован експерт по градинските цветя е отличен пътеводител за градинарите, които искат да направят правилни избори и да създават прекрасни градини, изпълнени с разнообразие и цветове.